В навечерието на Хелоуин в началото на другата седмица и през месец октомври, който е обявен за месец на киберсигурността, Европейският потребителски център у нас обръща внимание върху топ 3 от измамите, за които периодично получава въпроси от потребители, за да разберем кои са те и как да реагираме адекватно. Следващият ни гост е Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център България. Здравейте! Здравейте! Какви 3 истории слагате в топ 3 на възможните измами, най-често срещани през октомври, които притесняват потребителите? Една част от измамите, за които ни сигнализират хората, са свързани с покупката на коли, втора употреба, и всъщност тези коли в последствие се оказва, че изобщо не стигат до потребителите. Обикновено хората харесват дадена кола, даден автомобил на сайт за обяви или пък дори на съответната страница на фирмата, откъдето би трябвало да си купят тази кола, започват да водят преговори с продавача, получават проформа фактура и един договор. Обикновено този договор е на името на физическо лице, не на фирма, но така зарадвани, забързани в това, че офертата е супер изгодна, много хора не обръщат внимание на тази ситуация, превеждат парите обикновено чрез банков трансфер и в последствие продавачът изчезва. Няма как да се стигне до него по никакъв начин, нито по телефон, нито по имейл, нито по адрес, по никакъв начин, и хората остават и без спестяванията си, без нова кола, втора употреба. Това е една от измамите, за които сме сигнализирали на големи стойности, защото обикновено става въпрос за 1000 евро. Други измами, за които ни сигнализират хората, са свързани с по-малки стойности, обикновено дрехи, маратонки, скутери, велосипеди, които се поръчват, а в последствие се получават, да кажем, пръстенче или очила за 1 евро или $1, което също е един вид измама, защото потребителите са поръчали едно, платили са за нещо определено, в последствие получават нещо, което изобщо не го искат и което струва съвсем дребна сума. И третата измама, която ние сме учили, е свързана по-скоро с младежите, които играят различни игри и облечени в тези онлайн игри с техни партньори в онлайн пространството, им предоставят кодове, които получават на своите телефони. Оказва се, че тези кодове обикновено са свързани с онлайн абонаменти или с различни покупки в приложенията в онлайн пространството, и това води до натрупване на сметка или на телефона, или на кредитната карта на техните родители. Да чуем сега бързичко вашите съвети от Европейския потребителски център, как да не попадаме в капаните на подобни 3 варианта на измамни схеми. Какво трябва да направим в първия случай, за да не си купим кола, всъщност да ни източат парите, да не видим колата, или пък да си поръчаме яке, да получим очила за 1 евро, или пък как да спрем децата да не получат такъв код, който може да ни обвърже, между другото, доколкото разбирам, и с едногодишен абонамент за някаква услуга, която ще ни утежни с него. Да, различни са вариантите. Понякога път са за 1 година, понякога път са еднократни абонаменти, но при всички случаи натоварват сметката и така неприятно увеличават разходите на семейството. Тук трябва да имаме винаги да имаме една червена лампичка, когато сме в интернет, и да проверяваме какво всъщност се случва и на кого искаме да дадем парите си. Независимо дали ще си купим яке, да кажем, за 100 лева или кола, която струва в 1000 евро. Тоест трябва да се направи проверка на този продавач. Най-често това се прави в форуми, в интернет, в различни ревюта, които може да са дадени от други потребители. Ако става въпрос за онлайн сайт, може да се провери този онлайн сайт и в безплатните стачки, например Who. Това са най-лесните варианти, за които потребителите могат да се обърнат и съответно да направят своята проверка, за да
така в една голяма степен да гарантират това, че няма да попаднат на измамен търговец. И наистина е добре, ако става въпрос за младежи, за по-малки потребители, които все още нямат житейския практически опит да различават така некоректното от коректното поведение, да се говори с тях, да се обръща внимание, да не се доверяват прекалено много на така непознати хора, с които играят в онлайн пространството, за да, пак казвам, за да не пострадат и финансово, а и понякога така изтичат и лични данни, имена, адреси, да все пак да има една така малко по-голяма критичност към това, което се среща и предлага в онлайн пространството. Особено към съмнителните SMS-и, които не трябва да се отварят веднага и много банки предупреждават. Не отваряйте, ако получите мейл или съобщение, точно, че банката предлага нещо, особено ако ви искат лични данни или изобщо ако се съмнявате, отидете, питайте в банката преди да отворите подобни SMS-и. И тук веднага ще ви попитам и за още една схема, за която говорят колегите от Вестник сега, че измамници източват карти през Booking.com. Този популярен сайт е изключително за хотелски резервации, като особено опасно било в случая, че фалшивите имейли идват от самата система на сайта, а не са имитиращи, т.е. защитите му били пробити по информация от британските издания Observer и Guardian. Фалшивите имейли се получават през приложението и профилите на потребителите, като във всички случаи съобщението е получено непосредствено преди потребителят да се чекира в хотел и в тях се твърди, че трябва да се предоставят данни от банкова карта на посочен линк. В противен случай резервацията ще бъде анулирана. Тук как трябва да подходим, какво трябва да направим, за да не ни източат картите? Да, в интерес на истината при нас няма подобни оплаквания. Силно се надявам, че проблемът е решен и няма пострадали потребители повече, но наистина е добре винаги да проверяваме връзките, върху които кликваме и чрез които даваме своите банкови данни. Защото когато правим резервация, в една част от случаите трябва да платим веднага. В една част, според условията на резервацията, можем да платим и на място. Да. Или по-късно ще ни бъдат изтеглени пари от кредитната карта, което сме дали като опция. Въпросът е наистина да проверяваме и при всяко едно минимално съмнение да се свържем ние чрез официалния сайт, чрез официалното приложение, а не кликайки на връзки и линкове, които са ни изпратили, с идеята все пак да се уверим това наистина ли трябва да бъде направено от наша страна, наистина ли трябва да отидем на съответния сайт или връзка и съответно да изпълним условията, които са ни дадени. Понякога тези линкове, за които съм получавала информация в други случаи, имат разлика само от една буквичка прямо официалния сайт, да кажем, на дадена фирма, и когато хората бързат, когато го правят, да кажем, през телефона, когато не са в достатъчно добра кондиция, възможно просто да се заблудят и тази буквичка да им обегне от вниманието и съответно да бъдат подлъгани. Наистина, моят съвет е да се отделят малко повече минутки за една подобна транзакция, независимо дали правим резервация, независимо дали си купуваме маратонки или кола онлайн. На онлайн пространството и съответно интернет пазаруването е прекрасна възможност да стигнем до най-различни търговци. Това е много добра и широка възможност наистина да купим това, което не можем да намерим, да кажем, наблизо до нас в физическите магазини, но все пак е важно да подхождаме внимание към към всяка една оферта. И винаги да подлагаме на съмнение една оферта, която изглежда супер добра, супер ефтина според рекламата в онлайн сайтовете, нали така? Защото супер нещата понякога се оказват твърде съмнителни и не толкова супер. Да, ние имаме една шега, че когато нещо изглежда твърде хубаво, за да е истина, най-често не е истина. И именно заради това, пак казвам, съветът ни е да се проверяват, да се сравняват цени, да се търсят отзиви, да се търсят доверени сайтове, в които, да кажем, наши приятели са пазарували и съответно са доволни, останали доволни от услугите и продуктите, които се предлагат
предлага там, с идеята, че така подкрепяме и коректните търговци и от друга страна няма да попаднем на некоректни търговци, които да ни навредят финансово. Ако все пак се заблудим и платим с кредитна или дебетна карта, но след това осъзнаем грешката си, имаме ли ход, който можем да направим така, че да успорим плащането? Да, има в една голяма част от случаите има възможност да се направи така нареченото оспорване на плащането. Това е банкова процедура, за която повече информация потребителите могат да получат в своята банка. Обикновено има и срокове. Именно заради това, ако се стигне до някакъв подобен проблем и сме платили с кредитна или дебитна карта, е най-добре веднага да се обърнем към банката за така повече съдействие и евентуално да ни съдейства тя да възстановим парите, които сме загубили. Много ви благодаря за този разговор. Той беше важен, полезен. Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център България, с важни препоръки и информация за нови измамни схеми. Сега през октомври, в месеца за борба с киберпрестъпността, а също така преди предстоящият празник Хелоуин, който много млади хора празнуват и пазаруват още повече по интернет. Да бъдем внимателни. Още няколко съвета, които дават от Европейския потребителски център. Не предоставяйте на продавача лични данни извън необходимите за поръчката имена, адрес и телефон. На търговеца не му трябват данни, като ЕГН, например, или номер на лична карта. Много важно. Не кликвайте върху линкове от непознати имейли. Измамниците често изпращат имейли с линкове, които водят до фалшиви уебсайтове. Не им се доверявайте, дори ако изглеждат като имейли от известни компании или банки. Може да попитате самата компания, самата банка или пък хотелът, за който искате да си направите резервация през туристически сайт, ако там нещо ви усъмни. Използвайте антивирусен софтуер, той може да ви помогне да се предпазите от вируси и злонамерени такива атаки, но и от сайтове, които могат да бъдат потенциално опасни и дори да бъдат ползвани за кражба на вашите лични данни, съветват от Европейския потребителски център България.